пишем. Добрите. Идва ред на Ева Фелха звучи добре, Филип тричество искри, виж го фешови будли, Езер, Елен, Ездач, Еченик или Експрес, Ехо и екран, задача с буквичката Еза, днес, Еза, Едовайс и Еди, за електротекин. Всяка буквичка да бере екран, български език. Имам братовчет един, името му е Калин, Калин написах аз и повтарям сам на глас. Течо казаха да видим, кой на кино как ще иде. Който ка напише знам, нищо ново ще му дам. Калин на всички даже мога и нещо да кажа. Скака Катя уча аз, а Калин ми казва в клас. Съгласни близки да ги учи, който иска едновременно така. Гласно и смоли в ръка, Юлиус да Йоргани Мрук, Юни Юли Калинки. Осе ноти ре отпред, ос колонка преди него. Той е моя нов съсед, нова буква и колега. И сред тия колелца, тя се казва Юлица. Големите шегуват се с нас. И често първолаци ни наричат. С неща казват тези първи клас. Не могат да четат, да само сричат. Това ще бъде много кратък срок. И ние ще пораснем, а тогава възможно е големите урок.
старанието, за положените усилия, грижи, любознателност от страна на самите деца. През годината сме имали и трудни моменти, но ви уверявам, че в повечето случаи моментите са били с положителна емоция. На някой може да съм се сторила понякога, че съм прекалено строга, прекалено сурова, прекалено взискателна, но мисля, че това е за доброто на самите деца и успешно достигнахме до края и всички завършват първи клас, преминават в втори. Да благодаря изключително много и на госпожа Найденова, защото ние сме единствено 23 години и мисля, че резултатите са на лице. Сега е най-вълнуващият момент – раздаването на свидетелства. Максим, седи, че само сега вече виж. Максим, ела само да ти кажа нещо. Седи да ти само да ти кажа нещо. Негова събера. Особено, ако това са танцорите от първи и четвърти клас на нашето училище. Първи и четвърти клас. Никола